Добре дошли в мебелен магазин Оксен, град Раковски, квартал Парчевич. При нас ще намерите голямо разнообразие от мебели за вашия дом на най-добрите цени. Всички артикули са изложени в разгъната магазинна площ с цел добър оглед за всички клиенти. При закупуване на даден асортимент, вие ще го получите в срок до 3 работни дни. Предлагаме и каталожни модели по ваш избор. Изработваме и мебели по поръчка на клиента. Разполагаме с голям избор на дамаски в разнообразни цветове. Заповядайте при нас. Мебелен магазин Оксен. Всичко на най-добри цени. Спри и си купи. Работно време от понеделник до петък, сутрин от 9 до 13 часа, следобед от 14.30 до 19 часа, събота от 9 часа до 13.30 часа, неделя почивен ден. Магазина се намира в началото от ляво на квартал Парчевич на идване от Пловдив и в дясно в края на квартала на излизане от град Раковски. Телефон 0896 72 27 68.